Предаването в развитие продължава. Насочваме се към тема в студиото ни. След хибридния модел повечето компании вече искат да върнат служителите в офиса си. Съществува обаче значително разминаване между предпочитанията на организациите и техните служители и очакванията им, разбира се. Този контраст така се наблюдава в рамките на едно от последните проучвания на компанията Colliers. Сега при нас, за да коментираме по-обширно нагласите в това отношение, е Верка Петкова, директор бизнес развитие към Colliers, с която, разбира се, ще коментираме тенденциите. Здравейте! Здравейте! Един много интересен модел, който, разбира се, пандемията от COVID наложи, работата от вкъщи, постепенно се така реформира в хибриден модел на работа. Ето сега забелязваме едно желание от страна на работодателите да върнат служителите си в офисите. Как целият този процес оказа наистина влияние на работната среда и как промени този процес? Да, ами, действително, така редица проучвания правим като компания. Едно от последните, които направихме в рамките на Полша, но Полша е един много добър лакмус за това какво се случва в региона по ред причини, но и най-вече заради това, че структурата на така офисните наематели и компаниите, които ползват офис пространство, е доста сходна с тази, която имаме тук. Това е второто поредно проучване, т.е. можем да дадем вече и някаква делта, как се променят нагласите и опитите. Като то покрива 249 компании от 16 сектора и 86-7% от тези компании са средни или големи, т.е. над 50 човека служители имат. Хибрида за по-голямата част от тях е норма. Той с нарастваща сила се смята за новата, наистина нормална форма на формулировка на работа. Сега други въпроса, кой как разбира хибрида, тъй като той е наистина различен за всяка организация. Колко дни си идва, как се структурира работата и ето тук, нали, наистина настава интересното да се задълбае. Казвате 16, от 16 сегмента компании опериращи. Кои са най-разпространените в това отношение? Предполагам техническите, софтуерните компании имат превес. BPO, shared service центровете, банките, застрахователите, въпреки че проучването наистина покрива и медии, включая и публични институции, тъй като там също работят служители и за тях също е редно да мислим и да гледаме как се случва, нали, да бъдат в синхрон с модерното. Казвате различно разбиране на това какво е хибриден модел, кое е стандартната формулировка за компаниите и кое се приема най-добре от служителите? Масовата практика е между 1 и 3 дни в седмицата да има присъственост в офиса. Как тя се овладява, също е въпрос на доколко твърдо биха искали работодателите да поставят присъствието, дали се фиксират дните или се оставя на служителите да преценят кои дни на техните менеджери. Това, което е интересно така да се има предвид, е, че все по-трудно става на работодателите да избегнат регламентирането на тези дни, защото трябва да могат да управляват присъствеността по ред причини, включително и разходи и пространство, което трябва да се наеме. И ако през 2022 година 66% от работодателите са приемали, че изпитват трудности да върнат хората така, както те биха искали да присъстват в офиса. Тази година близо 80%, 79% намират трудности да повишат присъствеността, което ни говори, че предстои една сериозна резистентност, която ще трябва да се намери вариант да се преодолее по добър начин и за двете страни. Как налагането на този модел на работа, работата от вкъщи, хибридния модел, дори оказва влияние на инвестициите в офис площи? Къде виждате основните ефекти? Още с настъпването на COVID и така
масовото изнасяне от офисите, което се наложи по обективни причини, чисто противоепидемичните и съответно така преосмислянето на ползването на тези офиси, инвеститорите в офисни пространства започнаха така доста по-консервативно да обмислят нови проекти. Сега тук има голяма картина и малка картина, чисто локална. Категорично при нас, още в резултат на кризата 2010 година, доста внимателно се преценява къде, дали, какво и колко да се строи. Тоест, ние посрещнахме COVID в една благоприятна позиция като пазар. Първо, защото бизнеса се справяше и все още се справя добре в основните му така големи групи наематели. И второ, защото наемодателите също не бяха предоставили излишък на пазара. Това, което нас като консултанти ни притеснява е, че този консерватизъм от страна на инвеститорите, съвсем разбираем обективно, и тази неопределеност още на какво, колко, как ще се използва офис от страна на наемателите, довежда до забавяне на новото строителство на офиси и към момента се вижда, че качествените проекти са доста пълни. Слава Богу, поради глобалната обстановка, България все още е привлекателна за бизнеси, които са свързани с аутсорсинг, които са свързани с дигитализация и IT-услуги. Така че бизнеса расте с едни здравословни темпове. Площите, които всъщност са налични, качествени, които отговарят на тези изисквания, най-вероятно ще са под търсенето в следващите 2-3 години. И този пейзаж, този интензитет на търсене, на разкриване на нови офис площи, какво отношение има към самите наеми на тези площи, в каква посока вървят и разбира се какъв е интереса? Интерес към наем на офисни площи категорично има. Той е добър, здравословен. Така и резултатите, които очакваме към края на тази година за сегмента са изключително позитивни. Нали, все още се очаква да се консолидира статистиката, т.е. не мога да издам цифри дори и да искам, но усещането е доста позитивно. Има нови ентрита на пазара, което така е добър знак. Чисто нови компании, които не имат. И има добро развитие, със сигурност и добра заетост на флекс офис форматите. Тоест голяма част от новите компании влизат, за да установят какъв точно размер ще им трябва конвенционален офис. Влизат в флекс, или примерно компаниите, които по-консервативно растат или не могат да вземат в момента разширение в текущата им сграда, пък търсят за допълнителни мощности, така да се каже, флекс решения. Къде тук се позиционира тази тенденция за така наречения hot desk? Едно интересно явление, което всъщност наблюдаваме и у нас, въпреки че не е толкова разпространено. Мисля, че hot desk остана в миналия век, така образно казано. Това, което в момента се случва е тъй наречения с български non-dedicated desk, т.е. бюра, които са предназначени за определен екип в общия случай, но този екип, тъй като той функционира хибридно, няма нужда за 20 човека да има 20 бюра. Въпросът е, че те не са персонализирани за човека, но обичайно под някаква форма са в рамките на определен по-голям екип, тъй като една от трудностите, и това излиза и по време на изследването, което направиха колегите, няколко от големите предизвикателства са свързани с това хората да могат да обменят информация, чисто като колеги в екипите и между екипите, което ако не се случва хомогенно и естествено, те неминуемо ще имат по-ниска продуктивност и това се отразява на бизнеса. Тоест, и за да имаш хора, които комуникират, първо, те все пак трябва да могат да се виждат и те трябва да бъдат в една среда, която е обособена за тях малко или повече.
Но пък когато говорим за този тип модел и комуникация между екипа, отново идва въпроса за контролирането на този хибриден модел. Точно така. Спазването на дните, в които служителя трябва да е в офиса. Какво предизвикателство и колко трудно е това за служителите в България и за работодателите в България? Общо взето могат да се видят два модела на хибридност. Все още бих казала с някакъв паритет на нашия пазар. Единият е така свободното протичане на пожелание на служителите, дали да идват 2 дни, дали да идват 5 дни. И така на едно вътрешно разбиране с техния екип и с техния директен менеджер, така че да върви работата както трябва. Има и другия подход, който особено за големите организации, според мен е единствения истински работещ, когато има предефиниран модел за работа. Той може да е за цялата компания, но може да бъде и в зависимост от това какви функции има конкретния екип в компанията. Ако някой е с административна функция, той най-вероятно ще има доста по-лесно фиксируем режим. А ако някой е с така или иначе по-гъвкаво работно време, там нещата най-вероятно ще стоят по друг начин. Т.е. няма да се наложи един и същи шаблон, ще се съобразим с функцията. Но така или иначе, за да е успешен един хибрид, независимо от това кой подход се избере, това, което е ново и е задължително, е компанията наистина постоянно да се самоанализира, да се следи каква е продуктивността, има ли комуникация, екипите чувстват ли се принадлежни към тази фирма, успяват ли да прилепат корпоративната култура на новите служители, защото всъщност големите страдания са там. Повечето екипи при COVID влезнаха като едни добри установени екипи, хората се познаваха, виждаха се, знаеха, нали, че могат да разчитат или не на някои колеги. Докато сега в рамките на 3-4 години вече има едно превъртане на кадри, едно разместване в структурите, което много по-трудно и много по-активно трябва да се менажира онлайн. И тъй като казахте за нагласите на кадрите, хибридния модел, вие също го споменахте, вече се е превърнал в един вид норма. До преди няколко години беше лукс, дори нещо, което се даваше като плюс в обявите за работа. Как сега се промени наистина нагласата на кадрите, на служителите и особено по отношение на тенденциите за развитието на работната среда? Разбира се, ние повече няма да виждаме, поне така си мисля, офиса по същия начин, както преди COVID-пандемията, която наистина преобърна моделите при тенденциите за работа в офис. Аз се опасявам да не звуча клиширано, но няма как да не го кажем по този начин, защото това отразява най-ясно действителността. Офисът стана от място за работа, стана място за социализиране. Да, то е служебно насочено. Целите му са да служи за повишаване продуктивността, за обмен на информация, за сплотяване, но чисто като използване има коренно различен някакси аспект. И всъщност това, което компаниите все повече правят и трябва да го правят още повече, да организират организирано и някакси така с подсилена функция, да бъде именно това събиране на служителите, да не бъде оставено на саморазвитие. Ако някой ми е приятен, аз ще си говоря с него, да, аз ще си говоря с него, но трябва да мога да бъда направлявана да си говоря с този, когато не познавам, нали, все още, или не сме намерили бързо и лесно общ език. И това е и новата тенденция, която всъщност част от респондентите в изследването така наблягат на нея. Много повече обучение на менеджмента, защото ние говорим за служителите, говорим за топ decision making решенията, но всъщност по средата цялата тази работа се върши от един менеджерски екип, който също не е задължително, е минал необходимите тренинги за управление на разпръснати екипи, нали, което е съвсем различно умение от предишното. И съответно тренинги за това
да следят и да се грижат и да интервюрат екипите и хората си много по-често. Как се чувстват, имат ли всичко необходимо, какво по-добре да правят. Когато говорим за социализация на екипи, за изобщо изграждане на връзка между тези екипи, за промяна в поведението на ръководния човек, който седи начело на екипа, интересен е и въпроса за това къде е мястото на малките населени места в целия този хибриден модел, нещо, което ние обсъдихме с вас всъщност преди началото на разговора. И наистина тенденциите в това отношение представляват интерес за развитието на пазара. Категорично, това е също една от тенденциите, които някакси за нашата страна конкретно започна преди COVID, но някакси COVID акселерира тези процеси. Все повече служители, бидейки присъствано в офиса, да кажем, 2 дни в седмицата, имат възможност да живеят в по-отдалечени от месторабота им локации. И тъй като огромна част от компаниите са концентрирани от офисите в София, ние много бързо видяхме желание на тези компании да отворят повече от една регионални локации, за да могат да улеснят служителите си, които са извън вече столицата. Като цяло, това е един от големите позитиви на хибридния модел, поради който най-вероятно той ще оцелее. Освен желанието на служителите, има и едно много сериозно желание на работодателите. Да, оптимизират се разходите, факт, но не е само това. Те получават достъп до един талант, който преди това е бил недостъпен за тях. Такъв, който не живее в града, в който те оперират, но сега много по-лесно и интуитивно могат да го наемат, да го приобщят и да използват съвсем един нов, нали, разширяване, да, на обхвата и възможностите за работодателите. Но какво мислите ще означава това за тенденциите на пазара на труда? Ето, вие говорите за един модел, който ще успее да вкара повече хора от периферията към по-голям пазар на труда, какъвто, например, е този в столицата. Така е, да. Но не е само столицата, всички регионални градове, всъщност ние забелязваме подем, поне през търсенето на офисни площи и откриването на нови офиси там. Съответно, голяма част от клиентите, с които говорим, за да изпълним това търсене тяхно, говорят за нови екипи, нови бройки хора, нов щат, който отварят тези градове. Съответно пък съвсем естествено този нов приход и тези нови работни места ще се превъртят и през местната икономика. И е логично те да вдигнат така благосъстоянието на целите регионални или по-малки градове. Както говорихме с вас в това отношение, с примери за Великобритания и САЩ, където очакванията с наистина по-малките градове да разширят брутния си вътрешен продукт благодарение на този модел. Абсолютно. Много ви благодаря за този разговор и, разбира се, отново ще ви очакваме, за да коментираме тенденциите с удоволствие за този тип работа.